Здравейте, мили хора! Аз съм Светла и отново ще ви запозная с тема влиянието в света, в който живеем. Днеска е заключителната част да разберем и за влиянието от света, в който живеем. Влиянието от мислите ни, чувствата ни, които са ни причинявали болка, как те са ни влияели в нашия живот. Как сме зависими от материалния свят, в който сме заобиколени. Това ли сме ние, дето сме се развили и сме се научили от средата, в която сме се родили, условията, в които сме живеели, връзките, взаимоотношенията с хората, нашите близки, ситуациите, които сме имали с хората около нас, заобиколени. Ние така трупаме опит и преминаваме и преживяваме през неща, които ни влияят в живота ни за нашето развитие напред във времето. Така че ние сме се родили в дадено време, дадени условия да живеем и в дадена среда, в която да се развиваме. Но това ли е истината? Аз, например, се родих в ограничени, бедни условия и ограничена среда, трудни обстоятелства, трудни отношения между родителите. Страдах, бях лишен от много неща. Това остана голям белег в моя живот. Това ли бях аз? Колко несъзнателно приемаме нещата и възприемаме убежденията, било от религията, която също ни е влияела в живота, да вършим добри дела, да бъдем добри с хората. Аз бях много добра с хората. Те, ако бяха добри, аз бях по-добра от тях. Така ме беше научила религията. Повечето в живота си правих добри дела. Помагах на хората, дори на хора, които не заслужават. Но знаете ли, когато човек премине през един път на убеждение, на добри дела, на добрината в живота си, аз се превърнах в жертва в моя живот. Жертва, която си загубих в страдание и болка, нанесени ни от света, в който живеех, в средата, която ми беше научена да бъда добра към всичко, което ставаше в живота ми. Това ли бяха моите убеждения? Това беше правилният път, който ми беше наложен да живея. Ние имаме различни среди на развитие и на живот. Например, ние работим в среда, която сме заобиколени от различни хора. Това не е ли също един пример за нашите отношения с хората? Живеем в среда, в която също сме засегнати от съседи, които живеят около нас. Това не е ли връзка, взаимодействие с хора различни? За голямо съжаление, аз минах един път на трудности. Не знаех защо. Всякак си моето име беше навсякъде. И в работата, и в отношенията между съседи,
Социалните връзки също оказваха влияние в живота ми. Но това всичко беше влияние отвън, от света, в който живеем. Въпреки че имах ограничени материални и финансови възможности, аз се опитвах и исках да живея като другите, да имам малко повечко, да бъда по-самостоятелна, по-независима, но много неща ми влияеха в живота. От много обстоятелства бях ограничена. Така че ние трябва да се обърнем, за да видим и разликата, за да осъзнаем и нашите убеждения, нашите вярвания в това, което сме били и сме правили, като какъв подход сме имали към живота си, какво са били другите за нас и какво ние сме правили за тях. Това ли е било правилно? Аз извървях един път на правилност, пътя на правилния път, който ми даваше истината за съществуването, за оцеляването в света, в който живеем. Или по-точно казано, живота ми беше борба за оцеляване в материята, в света, в който живеех. Аз трябваше да работя, за да оцелявам в света. Аз трябваше да взимам решения, за да оцелявам в света. Правих различни избори в живота си. Взимах решения, имах много възможности за промяна, но аз бях тази, която взимах решенията. Кога и защо да променя живота си за напред. Знаете ли, когато преминавах и преживявах болка и страдание, мислите ми бяха ограничени, мислите ми бяха в миналото. Страха от миналото ме обграждаше. Това ли бях аз? Живеех в миналото, живеех и за бъдещето. Разбира се, ние когато преминаваме в дадени ситуации, когато взимаме решение, ние мислиме за по-добро бъдеще. Мислиме и взимаме решение за по-доброто за нас. То ни се е дало като възможност. Аз се възползвах и от възможности, които ми даде живота. Но все повече си губих, не знаех защо. Дори на 50 години аз взех решение да променя живота си към по-добро. Заминах за чужда страна. Германия беше моята мечта. Но какво стана? В добрите условия и в по-големи възможности за развитие аз се загубих. Това ли беше истината? Това ли исках аз? Не, разбира се, че аз исках по-добро. Нима не го заслужавах. Колко лесно беше, другите всичко получаваха, а при мене всичко ставаше обратно. Като че ли нещо ми спираше, нещо спираше. Вратите ми се затваряха постоянно, когато взимах крайни решения. Нима не исках да бъда малко по-добре от това, което бях. Но ето, че все повече се губих в моите мисли, в моите убеждения. Разбира се, че когато преминавах през трудни обстоятелства, аз ставах все по-силна, все по-уверена. Въпреки че в България имах трудности, взимах решение за по-добро, имах възможности,
които ми се дадаха в живота. Разбира се, че аз ги използвах по правилния път, но все повече си губих. След време вратата ми се затваряше. Започвах да страдам. Търсих помощ от приятели, дори и гледачки, но все повече си губих. Сякаш имаше в душата ми едно мълчание, една тишина. Единствено тя ми даваше някаква сила да върва напред. Така че, моля ви, обърнете се към болката и страданието. Обърнете се към това мълчание. Вижте какво иска да ви каже това мълчание дълбоко в душата си. Толкова бях заблудена. Лягах с мислите за утре, страха за утре. Какво ще е? Вече страха в мене надделяваше. Какво ще е утре? Нямах вече вяра и надежда, когато изпаднах в немилост, когато загубих борбата за живот. Аз сякаш физически се предадах. Нямах вече избор, нямах решение. Не можех, не исках и не трябваше така да продължавам. Това, което можех, вече не го можех. Какво направих ли? Осъзнах, че трудните обстоятелства, които имах в живота, болката и страданието ми, всичко беше от трудните обстоятелства около света, в който живеех. Но болката и страданието, тя се трупаше. Мислите ми ставаха все по-ужасни. Те ми завладяваха, те ми побубваха. Така че ви моля, обърнете се, спрете да се борите, спрете да искате. Молете се, покайте се. Едно от най-главните откровения и първо, което дойде в живота ми, беше когато се предадох. Вече нищо не исках, нямаше смисъл в живота, в който се загубих. Не исках. Исках само Бог да ме чуе. Нищо друго не ми оставаше, освен да се обърна към Бог, нашия Създател. Така че, мили хора, престанете да мислите. Минах и аз по пътя на промяната, на духовното преди. Имах съвсем друга представа за духовното. Аз можех, медитирах, минах през различни учения. Не. Не медитацията, не аз мога, не аз съм чиста, аз съм силна. Не. Само влиянието в духа, който заживява в мен, ме промени. Твърдо ме промени. Няма как аз сега да мисля вече за това, което е било. То е преминало, то е преживяно. Аз в него намерих най-голямата истина, не пътя правилния, а пътят към истината намерих. Но ние трябва да се предадем. Знаете ли, когато започнах да се предавам, аз се чувствах като загубения син, който се завърна отново в дома. Но той трябваше да се загуби, за да се намери. Така и аз се загубих и си намерих. Така живях под влияние на света, в който живеех. Благодаря ви, че изгледахте моето видео. До следващия път.